Това, което ще се опитаме да разберем в следващите минути, задава ли се поредното ново вътрешно напрежение в Северен Ирак? Знаете, там на 25-ти трябваше да има референдум в така наречената територия Иракски Кюрдистан. Съдът обаче премахна това решение, определяйки го като противоконституционно. Самият премьер на Ирак се гласи да струпва там въоръжени сили, за да не възникне допълнително напрежение. Цялата ситуация сега ще ни разтълкува специалист в тази област, а с него ще разговаря Добромир Николов. Здравейте и добро утро! Добро утро, Митко. Добро утро и на нашите зрители. Доста така напрегната ситуация се очертава. А напоследък доста новини има за референдуми. Не само, разбира се, този в Иракски Кюрдистан, но и за този в Каталуния. Така една явно вълна се очертава подобна. А за този в Иракски Кюрдистан все пак ще разговаряме с експерта Владимир Чуков. Добро утро, господин Чуков. Да започнем с това. На 25-ти този месец, в крайна сметка, според вас ще има ли референдум или няма да се проведе? Събитията са много драматични. На този етап, буквално с днешния момент, няма информация, че референдумът ще бъде анулиран. Все пак вчера Върховният съд на Ирак постанови замразяването на референдума, докато се изясни неговата законосъобразност. Тоест, двете страни влезаха в юридически спорове, дали на 25-ти реално ще се проведе или не. Мисля си, че с днешна дата това, което текат като приготовление, това, което се заявява от страна на Централната избирателна комисия в Кюрдистан, нещата са готови за провеждането на референдума, но най-вероятно президента Барзани ще направи лека крачка назад с оглед на това, което беше поставено като условие от международните сили. Най-вече Съединените американски щати, които казаха, че ако не бъде проведен референдум, те продължават да ги подкрепят. Ако бъде проведен референдум в рамките на техните територии от Конституцията от 2003 година, т.е. без Киркук и без някои други административни области, те ще си замълчат. А ако се проведе референдума в сегашния вид, включително и с добавянето на тези нови територии, то тогава те няма да подкрепят регионалното правителство и те няма да се противопоставят евентуално на военна интервенция отвън. Така че говори се много така усилено, че вероятно Киркук, който всъщност е ключови стратегическият регион, тъй като е богат с нефт, вероятно може би ще бъде изключен от самият референдум. Също така трябва да кажа, че на 1 октомври има насрочени местни избори за Кюрдистан, което дава много силно преимущество на Месуд Барзани като човек, който иска независимост. Така че има вътрешни предпоставки, има негова вътрешна опозиция, има и външна опозиция и очевидно той ще намери онази формула, която вероятно ще му даде много силен кос. Това е естествено подкрепата на всички кюрди, 5 милиона и половина, но той няма да има онези цели постигнати, които си беше поставил в максимална степен. Вероятно, може би такава била и тактиката. Крайна сметка, на масата на преговорите ще седнат Ербил и Багдад, за да уточнят много детайли, които са се натрупали през последните 10 години. Могат ли Ирак и Иракски Кюрдистан един без друг? Знаем, че в Северен Ирак, където всъщност е Ирак и Кюрдистан, са основните находища на нефт. От друга страна, това е може би единствен регион в Ирак, който прогресира след войната там видимо. Възможно ли е първо Ирак да оцелее финансово и икономически без Иракския Кюрдистан? И отделно, разбира се, Иракския Кюрдистан като евентуално първата независима изцяло държава на кюрдите да успее да се справи с натиска върху нея? Да, това са обстоятелства, които много силно пречат на амбициите, желанията на сегашното ръководство на Иракски Кюрдистан. Има икономическа допълняемост между Северен Ирак и между Юга. Много ясно споменахте, че икономиката на Северен Ирак е зависима от Южен. Ето в момента се дискутира в иракския парламент, който между другото беше практически замразен за 2 години, как ще се справя с икономическата криза, тъй като това е нефтена държава, а цените на нефта много силно паднаха. Това е урязване на заплатите, вдигане на данъци, т.е. неща, които очевидно няма как да се справят, ако тя е в една териториална изолация. След това кюрдският нефт, откъде се изнасяше през Турция, това е пристанището Джейхан и оттам насетне европейския пазар. Че
Очевидно това са проблеми, които трябва да бъдат разрешени и по тази причина Барзани най-вероятно ще премине на втората формула, в която да има все пак някакво благоволение от международната общност. Вече много ясно беше казано, че ООН поема ангажимента в рамките на 2 или 3 години да бъде гарант за диалога между Багдад и между Ербил и респективно да гарантира изпълнението, тъй като от 2014 година са прекъснати даването на тези 17% от нефтените доходи на Ербил. Също така Пешмерга, която е част от иракските въоръжени сили, не получават заплатите си. Тоест неща, които очевидно са се натрупали и които трябва да бъдат изчистени. Дори да има референдум на 25 и все пак на 26 септември, едва ли Барзани ще излезе да обяви, че иракски Кюрдистан вече е изцяло независима държава. Но въпреки това, ако все пак след време се стигне до това той да бъде обособена суверенна територия, какво става с Турция, например, която знаем, че в северната си част има изключително голямо население? Изобщо цялата тази географска област там е заселена с кюрди. Възможно ли е да се стигне до сепаратизъм в останали държави? Да, нека да кажем следното. Кюрдите като самостоятелна единица са още маркирани в началото на миналия век. Има една прословута комисия, Кинкрейс, американска, която обозначава, че на територията на Близки изток трябва да се появят три държави. Израел, Армения и Кюрдистан. Първите две са факт, но третата не става. 1920 година Северския договор им дава такава възможност, но 3 години по-късно Лозански им го отнема. 1946 година се създава Република Мехабад, но тя се създава с помощта на Съветския съюз, тогава когато Иран и Съветския съюз разделят Азербайджан. Тоест, кюрдите, нека да кажем следното, са антифункция на държавите в региона, когато те са в съгласие или несъгласие с големите сили. Ето сега в момента виждаме една Турция, която се управлява от Ердоган и това повишава много шансовете на кюрдите за позитивен поглед от страна на Запада. Виждаме, че по отношение на сирийските кюрди нещата се обърнаха и виждате една операция, в която Турция ще проведе в Северна Сирия, благодарение на споразуменията с Русия в Астана 6 и респективно промяната на Русия, пазики правителството в Сирия за сметка на кюрдите. Тоест, те трябва да имат благоволенията на великите сили. Защо? Защото една държава, за да мине през съвета за сигурност, трябва да има 5 гласа. Само тогава се става международно призната държава. Това беше втората тема, в която щяхме да разговаряме с вас. Случващото се в Северна Сирия, споразумението между Русия, Турция и Иран. Възможно ли е Сирия на първо време неформално, на първо време формално да бъде разделена на две, както почва всяко да се очертава и като една тенденция в развитието на страната и в някакъв момент да се разпадне в тази форма, която я познаваме? Турция, както и вие казахте, на прага на поредната военна операция там. Да, тяхната операция се нарича прекъсване на артериите и това е операция, която е следствие на споразумението Астана 6. Те ще влязат на територията на сирийският окръг Едлеб от провинция Хатай. 80 бронетранспортьора вече са струпали на границата, като тази операция има две задачи. Първата това е да изчисти Едлеб от фронта Нусра, тъй като буквално преди месец-два той се превърна в неин бастион. Т.е. да се даде шанс на по-умерените, ако можем така да кажем, опозиционни групировки, казвам така да кажем, тъй като някои бяха доскоро техни съюзници. И второ това е да прекъсне връзките между Афрейн. Това е най-западният кюрски кантон, който е в непосредствена близост до Едлеб, от кантона, който се намира на изток, говоря за кюрски кантон, Кобане. Т.е. иска да прекъсне съответно профила, този разгърна се профил на кюрско влияние в Сирия и по такъв начин да гарантира още 100 км, че кюрдите няма да присъстват на турската граница. Нека да кажем следното, че по последни данни кюрдите контролират някъде около на четвърто територията на Сирия. Сега, от тук насетне какво ще се получи с кюрдите в Сирия? Много интересно, нека да припомним. 1991 година беше създадена регионалната структура в иракски Кюрдистан. 2017 година те вече искат независимост. Сега, буквално на 22 септември, ще имат първите кантонални избори сирийските кюрди, които са естествено обявени за нелегитимни. Тоест виждате, че
тенденцията е възходяща по отношение първо на регионализацията и след това към искане на независимост. Всичко това много трудно се приплита амбициите на съответните регионални държави и трябва да кажем позицията на световните сили. Това е най-важното. Очертават ли се кюрдите като ключа изобщо за този регион, за някакво мирно решение на всички конфликти през последните десетилетия? Трябва да кажем, че всички държави в региона казват, че това е фактор за дестабилизация. Тоест, те не искат да се промени картата, такава каквато е създадена още от времето на Сайкс-Пико, 1916 година. В същото време, обаче, вече споменах, кюрдите е една огромна етническа група, повече от 20 милиона, може би 30 милиона, трудно някой може да ви каже колко са, която обаче винаги има някакви аспирации към независимост. И всичко това, за съжаление, те попадат в ръцете на великите сили. Било то в конюнктура или извън конюнктурата. Защо кюрдите не са имали никога до сега шанс в Турция? Защото Турция по време на студената война беше съюзник на Запада и респективно много силно беше подкрепена от Съединените американски щати. Сега, когато управлява Ердоган, шансовете на кюрдите се повишават много силно. Когато управлява правителство на Башар Асад, също така шансовете се повишават. Високи шансове, казвате вие, възможно ли е тези кюрди, които са в Сирия, при един евентуална независимост на кюрдите в Ирак, просто да решат двете подразделения? Да се обединят. Мисля, че на този етап е по-скоро хипотеза. Самите кюрди са много различни. Те живеят в едни много интересни кланови, родови, племени взаимоотношения. Ако щете, между Ербил и между Силимания има разлика. Те дори не говорят на един и същ език, не пишат една и съща азбука, така че автоматично обединение много трудно може да се каже. Дори Барзани присъства политически в Сирия, но той е малцинствен, тъй като хората, които го подкрепят, са по-скоро от елита. Докато в Сирия е много по-силно влиянието на ПКК. Добре, благодаря ви много за този разговор. Мисля, че се получи интересно за нашите зрители. Това беше Владимир Чуков, колеги към вас. Добромир Николов ни осигури поредният добър анализ за ситуацията в Близкият изток, по-конкретно Северен Ирак. Благодарим ви за това. Това е финалът на Европа сутрин днес. Отново утре ще сме заедно по същото време. Хубав и успешен ден от мен.